В дневния ред на форума са включени теми от сферата на образованието, науката, културата и комуникациите. Специално внимание ще бъде отделено на напредъка по прилагане на стратегията на ЮНЕСКО за опазване на културните паметници. По време на визитата си в Париж, Вежди Рашидов ще има срещи във Френския сенат с госпожа Катрин Морен Дезайн, председател на Комисията по култура и с сенатор Луик Ерве, председател на групата за приятелство с България. Тази седмица започва и финалната фаза от избора за нов генерален директор. На тази среща той ще бъде предложен за окончателно гласуване от Генералната конференция на ЮНЕСКО, която се събира за 39-та си сесия между 30 октомври и 14 ноември. Гласуването за генерален директор се очаква на 10 ноември и ако всичко мине без проблеми, на 15 ноември Ирина Бокова трябва да предаде поста си, след като изкара начало 8 години. Този път изпълнителният съвет ще трябва да приключи и подготовката на проекта за програма и бюджет на ЮНЕСКО за 2018-2021 година, в момент когато организацията изгуби някои от големите си вносители, като Съединените щати и Израел. Новата администрация на Доналд Тръмп по принцип има критично отношение към ОНЕ и иска чувствително да намали финансирането на световната организация, която смята за недостатъчно ефективна и твърде раздута администрация.